В публичното пространство се носят митове и легенди, че при съвременните автомобили няма такива, които да са икономични. Обаче това не е така. При Volkswagen групата има двойка дизели, 1.6 дизели, които са прилично икономични, да не кажа, че при нормално шофиране, без да се издевателства върху тях, могат да постигнат разход около 5 или под 5 литра на 100 км. Важно е обаче в какво купе ще бъде двигателът. Защото ако вземем двойка дизел в купето на Audi A6, икономичността не може да бъде реализирана на 100%. Но ако е в купето на Volkswagen Passat, Golf 7, особено при съвременните варианти Golf 7 има доста добри пакети като оборудване, може да се постигне достатъчно добра икономия на гориво и съответно при правилна експлоатация този автомобил да се движи без проблем. За повече информация и полезни видеа следете нашия канал Dibros Service и ако може да си довърши диагностиката, защото клиента си чака автомобил.